Виолета Джалева. Приказка за една лоша жена. Приказка за един поп-женкар. Живели двама кумчи. Едино по-надоле, а едино малко по-нагоре. Арно, ама на това горние, била много лоша жената. Седнали една вечер до един плет и се тажи на кумшията. Абе, много лоша жена, бе. Никак не може да се оправиш с нея. Отси ти тако, па я да е на мене лесно, ќе се оправя с нея. Арно, ма тая известница, да се скрие зад плето и да слуша всичко, що се е думало. И рекла, чекай, я ќе ти докажам, дали ќе може така лесно да се оправиш с мене. Минало 5-6 дена и дошел пазарния ден. И она рекла, брате, ќе одим ли за ран на пазаро, бре? Па ќе одим, невесто. Качил се он на коно, на пеша, ушли на пазаро, пазарували, що пазарували, Арно, ма таа се го върдила да си не крене сам. И като си кренали, тамам под неговата каша, и она като рекла, ох, леле, корем ме боли, не мога да мръдна от тука нагоре. Дебре, невесто, барем да стигнем до твоята каща. Не мога. И мъжът спадни от коната, качи, откара я дома и рекал на жена му, тая жена е много болна, постели една тупаница до огнището, па утре като се оправи си оди. На зарано станал мъжо, пошел на орайне, жената по вкащи навонка работа си има. Арно, ма тая жена станала и всичко проброила низ кащи, що имало. Колко парници, колко лъжици, колко вилици. И да вечерта мъжо се прибрало до райни и рекал, айде, бре, невесто, нема ли да си одиш, ти имаш маж, деца? Бе, я нема да си ода, аз съм твоя жена, и аз съм тука нощувала, додека не разделим всичко на половина, нема да си ода. И он рекол, делба само зло да избутам от кащи. Ошел и викрал судиите, седнали на дворо и пита жената му, коя е жена, она вика, аз съм жена. Пита она, вика, не, вика, аз съм му жена. И пита жена му колко има префаталища, низ кащи, лъжици, вилици, посуда. Она рекла, па не знам колко васа. Попитали она всичко кажала. Па рекли, яте, това му е жена. Она всичко знае, що има низ кащи. И почнали да делят. Делили всичко, разделили на половината. И кога стигнали до коно, човеко рекол, дебре, невесто, не мой да разсипваме добичето, да го оцениме в парите на половина да разделиме. Она като рекла, не, коно си искам на половината. И он кога заманал с балтията да разцапи коно, она му рекла, стой, нищо ти нечу, ама ти знаеш ли какво кажа на моя мъж? Дека ти се оправиш лесно с мене, та да разбереш дека така лесно не може да се оправиш с мене. Едно време водата била далеко от селото и жените одили да лият на един кладенец и далеко от селото. И като минавали жените, минали се покрай поповата кашна. Арно, ама той е попо, жена Бетино, варлил мерако на една невеста. И като се върнала жената вечерта дома и кажала на мъжой. И он рекал, лесна работа, бре, невеста. Като минеш ти покрай неговата каша, он се е цвилил като кон, она като мине. Он като изцвили като кон, ти ги изцвилиш като купила. И на жената съжала, колко се покажал на софата и изцвилил като кон, жената изцвелила като купила. И он рекал, кога да дойда, невесто? Ами ела до вечера, вика, мъжо е терзия, ти оди от друго село да шие. И попо ошел вечерта, мъжо кренал, Арно, ама таман така минал неколко крачки и се върнал и рекол, невесто, або си заборила да ми тури шарчино, бе. И попо рекол, бре, невесто, дека се скрия, бе. Па вика, оди доле, вика, се скри, вика, воденицата и върти, вика, камено, вика, шо го върти, вика, коно да ме лежи тото. Ошел попо, върти камено, седнали мъжо и жената да вечерат. И мъжо рекал, жено, абе ти нещо слабо си го ранила тоя кон, бе, нещо слабо върти камено. И попо се напинал за всичка сила да върти по-силно. И на завалето мъжо и рекал, жено, абе иди го пуши да си оди тоя човек, бе. Ошел, он пустил попо и си ошел. На другия ден пак кренала жената за вода, она се опрела пред кашата и свелила като кобила, а попо се покажал и рекол, да пукнете, вика, изедохте ли го предишното да искате още?